господа заместник-кметове, уважаеми гости, уважаеми участници, скъпи съграждани! Добре дошли на четвъртия фолклорен танцов фестивал Сакарско Коросевие, Тополовград 2023 година. Уважаеми гости, уважаеми съграждани, имам удоволствието да приветствам всички вас с добре дошли на четвъртия фолклорен танцов фестивал Сакарско Коросевие 2023 година. В следващите часове ще се пренесем в света на българския фолклор и традиции. В народните танци и хора е вплетена душата на народа. Те ни зареждат с позитивна енергия и още по-дълбоко ни свързват с нашите корени. От името на община Тополовград поднасям нашите поздравления към всички участници и ръководители за неуморния труд, с който съхранява тази истинска съкровищница фолклора. Благодарение на вашите изпълнения, идващи от сърце и душа, вие показвате колко сплотен и талантлив народ сме. Продължавайте все така, всеотдайно да представите цялостната народна култура, такава каквато е, древна и велика, отворена към бъдещето. Нашата музика, нашите танци, облекла и носии. Нека и занапред любовта към изкуството и пламъка на творчеството ни събира в град Тополовград. Пожелавам ви добро настроение, приятни емоции и незабравими мигове. Уважаеми гости, представям ви най-малките участници във фестивала Сакарско Коросевие Тополовград 2023, танцорите от танцова школа Луди Мади.
Вика Иванова. Танцов клуб «Веселие», град Елхово, с ръководител